Виждам. Здравей, Георги. Здрасти! Как си? Какво правиш? Добре ли си? Да, Какво е това, което носиш? календари. Календари. Я ги занеси на Чичо Добре, Слави. я пристани ми викаш Чичо Слави. Мерси, тези календари. И това ли? Да, Добре, трябва... Всъщност, какво се изразява твоят талант, Георги? Какво правиш ти? уча календара. Учиш календара. Учи календара. Всъщност, Георги, може да му кажеш някоя Само не дата. си пипай микрофона, Георги, защото много скърца. Какво? Какво сега прави Георги? Какво е това? Наистина скърца, гледай. Да. Не, просто иска да се... Не приличаш на Георги понякога в интернет. Извинявай, Георги. Добре. Какво е качеството? Виж сега, господин Трифонов. Да. Ти казваш произволна дата от 2007 година. От 2007. Имам календар от 2007. Да, имаш, нали? В ръцете ти я предполагам. Да. И Георги ще каже какъв ден е бил. А ти ще кажеш дали е било така. Георги, А? не си пипай микрофона. Няма да си го бутам. Спокойно, Георги. 7 април. 7 април. Коя година? 2007 година, 7 април. Събота. Има ли камера само? Събота. Добре. Ще да видим и друга дата. Добре. 10 август. 10 август. Четвъртък. 2007 година. Петък. Браво, Георге! Как ги смяташ тези неща? Добре, друга дата. 18 октомври 2007 година. Четвъртък. Между другото, на предварителния кастинг знаеше 2007. На колко си години, бе? На 6,5. На 6,5 и знаеш. На предварителния кастинг знаеше 2007, но за краткото време до сега е научил и 2008. Може да пробваш и 2008. 2008 знаеш ли, Георги? 2008 знаеш ли датите? Да. Може и в бъдещето да даваш. 2 февруари 2008. Събота. Добре, как го правиш този номер сега? Добре, да видим. Добре, 26 май. Понеделник. Ева, Георге. Сега, това с датите е нещо лесно за Георги. Така ли? За неговите способности. Да. Той знае всички европейски столици. Ето, Калинка има пособие. Може да го питаш, ако искаш. Момент. Знае всички европейски столици. Да. Дания. Копенхаген. Андора. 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 Казахстан. О, не знам. Казахстан не е европейска? Европейска, да. Да. Окей, добре, европейски само, извиняй. Калинки, написали сте ме Казахстан. Добре, Люксембург, Люксембург. Македония, Скопие. Малта, Валета. Италия? А? Италия? Рим. Франция? Франция? Париж. А Лондон на коя столица? На Обединеното кралство. на Ватикана, коя е столицата? На Ватикана, коя е столицата? Пак. Пак си е, да. Пак така, Ватикана, да. Браво. Ватикана. На Босна и Херцеговина? Сараево. Оси. Знае ги, така е. И знамената. И знамената знае. Знае знамената на всички европейски държави. Добре, откъде ги? Обърни се, бе, присъд сам. Не. Ела, той ги чака да ги пускаме там. Защото на предварителния там му ги пускахме. Това на кога? Ела, гледай там, ето виж. Там. Австралия. Австрия, бе. Австрия. Там ги гледай. Австрия. Австрия, това. Да. Чичо Слави ще ти ги показва. Албания. Браво! Армения. Това и аз не го знам. На Армения си. Какво е това? Беларус. Аз това не го знам, бе. Беларус. О, това на Белгия. Точно така, на Белгия. Сега го пише, на Белгия, факт. Това и аз си го знам на го, чакай да видим. Босна и Херцеговина.
Това е нашето, всички го знаеме. А това на кого е? Е, това. Той на Ватикан. Той е на Ватикана. На град, да, на Ватикана е това. Да, Ватикана. той е от Бяла Русенско. Откъде? Малко да разкажем за него. Откъде си? Да, откъде си? Добре, ясно е това. Това ти си изумителен. Как си ги научил всички тия неща? Стига с този микрофон. Я кажи за мама и за татко. Ти си 6 години и половина. Учиш някъде, Георги? В градината. Градината. Детските градини се развиват, господин Трифонов. Имате ли още въпроси към този млад Айнщайн? Знае всички църковни празници, религиозни. Еню в ден на коя дата е, бе? На 24 юни. Браво. Илинден? Илинден? 20 юли. Браво. Така е, способен. Изумителен е. Наистина не мога. Как ги науча всички неща според теб? Просто има силно развита памет. Силно развита памет. Да, Откъде, Георги? Откъде беше? От Бяла Русенско. От Бяла Русенско. Искаш ли да поздравиш някой по телевизията? Някой да поздравиш? Някой да поздравиш. Кой? Нямам повече въпроси към Георги. Това беше Георги Георгиев.